Днес сте тръгнали старата школа. Здравейте, дами и господа! Вижте какво става тук сега. Майстора, Гунди какво прави. Е така, вие сте направили стара школа. Първо твар, 8 изолация, Да. трето плочки, четвърта до гръма. Е, това е занята. Не забравяйте, колеги, отде сме тръгнали при точното време. Е, това сме тръгнали. А сега станахме много модерни и много официални. И станахме много капризни. Станахме много капризни. Нека Бог да благослови, който гледа този клип. Нека Бог да благослови вашите домове, вашите семейства, дами и господа, брати и сестри. Не забравяйте, отде сте тръгнали, моля. Не може, без работа не може. Трябва да се работи, да има пари, да има хляб. Така, живота е такъв. Гунди, кажи нещо тук, бе, на брати и сестрите нещо. Та сутрин. Тръгнал съм от старата школа. От точното време това да го правя. Разбирате ли? Е, това Научете се от стария бухал. Аха, това е... стара школа това, стара Това школа. е тортичка. Ето тортичка. Който иска да яде торта, Ако не знаете, се запознавате с ето това как се човек. яде торта. Това е торта. Гунди майстора. Гледай, как се яде торта. Човека, вървела. Гледайте как се яде торта. Вървела. И да го стигате не може, трябва да ядете много хляб, дами и господа. Няма да се сърдите. Трябва да ядат много торта. Гуд маро трябва да ханте разселе. Човека, патрон, търговец, майстор, аби всичко. Умее човек, аз съм благословен от Бога. Гуд маро трунте ханте перавенма. Нашти перавенма. Да така, дами и господа, какво да казвам? Това е живота. Да скара човек зелените гущери. Кажи нещо, бе, Гунди. Времето хубаво, вънка живот, трябва да се живее живота. Гуд маро трунте ханте перавенма, нашти перавенма. Матхом нещо е марома, доте благословеното. Матхом ката за колегите, за брати и сестрите. Матхом нещо. Че време буш шукари аври. Последна времена живена. Трябва да има обич, любов, общение с Бога, дами и господа. Не да се караме омраза. Омразата не постига до никъде. Трябва да има общение с Бога. И нека да слизат благи думи от устата. Красиви думи.